Под номер 12 ще се яви мъжка фолклорна група Самураново по Народно читалище 1927, село Самураново, община Дупница, ръководител Иван Баничарски. Те ще изпълнят "Играе баби" и "Изорале дедо". Скъпи приятели, преди да започне изпълнението си тази атрактивна група на моя скъп приятел Иван Баничарски, искам да ви кажа, че нашата община е приготвила красива, богата трапеза за всички вас. Тук се представят всичките ни селца и хубавият ни град с уникална кулинарна изложба. Даже виждам от тук, че бражани са приготвили и дрехи, и етнографска изложба. Така че много ви моля, минете през всички трапези, нахранете се с любов и с традицията, която е жива. Тук се представя Брежани, Полето, Железница, Черниче, Крупник, Долно Осеново, Градево, всички сините. Добре сте ни дошли на 5-тия национален фолклорен фестивал "Хляб, вино и песен". Продължаваме с групата на мъжка фолклорна група Самураново.
Благодарим на Самураново.